Здравейте, приятели, аз съм Бол Петров и как се разбра за заглавието днеска, правим един челлендж, който гласи аз да си закрия половината част от самия екран, за да не виждам какво се пуска в противниковото поле. Да, тази идея не е моя, видял съм я от и да клашърс, и от Вената. Идеята не е моя, така че нека да започваме, ще играем тренинг камп, естествено, защото то е ясно, че ще падаме, но също такива играчи в девета арена не ми се игра, защото аз и без това съм си нуб. Пък като стане и без така, като ми стане и така екрана, ще бъде още по-голям нуб, така че няма да бъде честно. Тук на камерката може да видите, нали, коя част от екрана ми е закрита. И сега нека да започваме. Пускам тренинг кампа. Да видим как ще се развиват нещата. Виждаме мощчето. Добре, нека да си приготвим картите и да видим коя ще е първата карта, която той ще пусне. Нямам звук, защото звука ми помага. Не искам да играя с звук. Кво е това? Не, това е голям... Мале. С кво е сега? С Baby Dragon? Леле. Запна! Мале. Фак! Не! Yes! Не удари. Мятам Гоблин Барел. Дано не съм го фейлнал. Оу, фак. Малка пека. Така, какво стана с Гоблин Барел? Наби ли някакъв демидж? Изобщо. Изобщо набихме ли някакъв демидж? Така, Майнер. Какво е това? Барбериани. Те ще... Кулата знае какво да свърши. Ще пусна пека и бейби. Не знам обаче пеката какво ще направи. Дано набие някакъв демидж. Какво ли прави сега малката пека? Я дай да пуснем един майнер малко да й помогне. Е! Сложих ли майнера както трябва? О, пека. Така. О! Какво? Зех тауъра? What? С какво се бия там май с гоблини? Нещо такова. Пускаме барел. Не знам дали прецених както трябва това. О, какви са те? О, не. О, не. Така, да видим какво ще ни пусне той. Пуска ни Baby Dragon. Окей. Тук виждам, да, 60 секунди, що ми започва това. И ще пуснем някакъв предварителен лок. От, вземи тауъра. Добре. Фаербол, тук ги видях. Така, какво стана с кулата му? Така, нека да пуснем едни... О! Защо? Какво е това там? Какво е това? Дали сега ще видим какво е това, сигурно е. Фак, пак е голямата пека. Но той вече използва зап. Така. О, къде го метнах аз Гоблин Барел? Значи малко по-натам трябва майнера. Тя. Какъв беше тоя лок, бе, брат? Какъв беше тоя лок? Какво става там пеката? Нещо не иска да мърдне. Така. Какво стана? Победихме. Окей, победихме. Тренинг не можа да му видя името много добре. Но го победихме. Сега дали е време да се изправим срещу някой тук. Да, айде. Един батъл ще направим така. Айде. Ще е чиста загуба обаче, ама... О, тук е по сянката. Ядете да видим сега какво ще направим. Така, добре. Дайте да ротейтнем спеката. И лук.
О! Какво ли се случи там? А я тук е един фаербол срещу тези гадняри. Оее! Фак! Та валка откъде се зе? Та валкири откъде се зе? Аз така ми е много тъпо, като не виждам обаче. Къде го метнах? Добре, надявам се да цели нещо по талара. О, добре. Какво ли съм направил? Там и аз не знам какво. Какво е това? Мале! Защо? Джайант скелетън. Ох. Ето тук бомбата му я виждам. Така да ето видим какво ще случи с Уизарда. Какво ще направи пеката? И да е така един барел да пуснем. Какво ли ни е пуснал сега? Защото не знам какво ни е пуснал. Ей, какво е това бе? Какъв е този скелета на арми бе? Какъв е този скелета на арми? Я дайте майнора така някаква рандом така позиция. И ще пусна и фаербола. Е, не знам дали ще оцеля. Не знам какво направих обаче. Така. Дайте едно. О, какво е това? Какво идва? Какво идва? Охо, Giant Skeleton! Какво? Тауъра, взехме тауъра! Какво се случва тука? Не! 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 Защо? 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 Не! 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 Как ми взе из двата тауъра? Не! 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 Добре, поне ни взе 3 краун. Защо? О, не! Поне му взехме единия тауър. За краун честа, мисля, че го бях събрал някъде около 7, не, 8, 9, не, 5. Нещо е такова беше. Знам, че беше над 4, нещо е такова. Е, добре хора, надявам се този клип да ви е харесал. Загубихме поради челенджа. Мисля, че този не беше силен, между другото можех да го бия, ако това не ми беше така. Е, все пак се надявам този клип да ви е харесал. Ако е така, може да дадете палец нагоре, ако сте на този клип, може да се абонирате за моят YouTube канал, хора. Точно този клип, довиждане и бай-бай.